се играем с нея. Що? Какво мислиш? Йо, при мен. Ама такова, томанка, студено времето не е за малката. Май полъхва вятър едно. Ще видим, сега в Пимко ще изпрата. А? Се отива, да. Добре. Ами ще ли не на меч? Той вика не е много студено, вика. Айде. Наследство му, бабо, да, това е наследство. Чай, тя сам да взе едно цяло. Викам, вика ти си, тя вика не е много студено, викам, а ти се знаеш. Защото като беше по времето, аз ga виках и вънка излизах и къде беше малка. Да печеш. Тя ма вята. Дай ми тия играчки. Ми дадеш ли? Седни, мамо, да мога да си вземеш играчките. Седни. Браво. Браво на детето, браво. Не, копче. Копче. Да. Копче. Снимаш ли да ви купреш? Вземи си играчките. Гушкай го, гушкай го. Милвай го. Викай, о. Леко. Целуни го. Целуни го. Кажи на колко годинки си. Колко голяма ще станеш. Посочи. Толкова голяма. Браво на ти. На колко годинки ще станеш? Не, да. Една. Точно Браво. така. Браво. Пляскай, браво. Пляскай, бабо. Къде е, мамо, копчето? Копчето къде е? Да, там. От другата страна. На другата страна, бе, мама. Не! Не! Къде са обичките на Лилито? Лилито, къде са обичките? Гладна ли си? Къде са ти обичките? Къде са ти ушичките? Ушичките. Къде са ти ушите, мама? Слушай, ти газуния съм. Ока, спас, дай бе, баба. Чантата, чакай, чантата спреш тука. Кажи на баба, дай мечето. Скрипи прави. Дай на мама мечето. Не, акъм. Дай го на мама мечето. Ох, измеря съм. Леко. Дай го на мама. Ще го дадеш ли?